Здравейте, уважаеми дами и господа, отново сме заедно. Вие сте с предаването Политика и спорт, аз съм Иван Търпоманов. Телевизия Евроком е една от най-гледаните български телевизии и вече сме да твърда, че това е най-реалната телевизия с най-добрите водещи в България. Уважаеми дами и господа, на политическата сцена отново гледам пиеси на Шекспир с техните двойни образи и в политическите послания се съхранява най-мрачната политика на България. Шокиращо инфантилна и шокиращо лъжива. И затова ще ви разкажа една много симпатична легенда за древногръцкия философ Диоген. Диоген бил забелязан да броди с запалена факла из агората и на въпрос на минувачите какво прави, той им отговарял: търся честен политик. И понеже в предизборните послания се съхранява най-мрачната летопис на българската политика, която е шокиращо инфантилна и шокиращо лъжива, искам да ви кажа, че ако се направи един паметник на прехода, и той е само един паметник, това е паметник на лъжата. Затова запалете факлите, уважаеми дами и господа, тръгнете из агората, българската агора и търсете честния политик. Уважаеми дами и господа, имам удоволствието и честа наистина да бъде такъв политик. Запалих факлата и го намерих. Госпожа Ваня Перпиева. Добре дошла, госпожа Перпиева. За мен е удоволствие и чест. Предполагам и за нашите уважаеми зрители на края на вашето участие в предаването Политика и спорт. Ще разбира, че има и честни политици. Вие споделите с мене, че не сте в политиката за някаква изгода. И аз сам преди да ви да кажете няколко така встъпителни слова за Българско национално обединение, на което вие сте представител и в кой район сте водач, искам само да ви кажа, че ние българите трябва да бъдем изоставени от всички, дори от Господ, и тогава да влезем в една нормална политическа среда. Кажете на нашите уважаеми зрители, Българско национално обединение, какво ви впечатли, за да може вие, нали, да бъдете водач на листа, колкото знам, в Бургаския район и в София. Вие ще се представите сега в момента в кои райони сте, какво ви е накарало да бъдете водач на Българско национално обединение. Да, аз съм излъчена от Българско национално обединение като водач листа, кандидат-депутат в МИР, многомандатен избирателен регион Бургас, има многомандатен избирателен район Стара Загора. За мен нямаше значение в крайна сметка точно в кои региони искам да работя. Все едно България е едно за мен. Познавам тези райони. Те са едни прекрасни райони. Не само те, разбира се. Съгласих се преди, по-интересно е защо отидох да работя с Българско национално обединение. Аз съм ляв човек. Определено, категорично ляв човек. Аз не си сменям убежденията, възгледите, вижданията отляво, вдясно, задясно наляво, реформатори, обединения и какво ли не. Според мен в политиката трябва да има един морал. Морал в политиката за мен липсва категорично. Няма морал. Понеже казахте за морал, искам само да я попитам. Кои политическа партия в момента в България има морални сетива за политическа хигиена и коя коалиция такава намирате? Само няколко думи, понеже ви ме провокирахте, защото аз, като гледам какви безпринципни коалиции с фабрични дефекции направиха само и само да прескоча 4%, аз мисля, че нямат морални сетива за политическа хигиена почти всички партии и коалиции. Дори срам няма, бих казала. Кажете, дори и неудобство не се изпитва. Понеже какво се случва в България? Ами случва се устрем на всяка цена, по всякакъв начин, добиране до власт. Съответно и лична изгода. Това се получи. И целият български народ участва в един кръг, в този кръг. Защото всяка партия, във всеки момент, ние от името народа, в полза народа, за народа. Народа, просто това е народ, нарицателно име, което се използва. Оттам нататък всичко е да се доберем до властта. Ами виждате какво става. Патриоти, не патриоти, реформатори, отделени от партии, АБВ, дори това не е в моят човешки морал. Защото аз мога да претендирам за такъв морал. За човешки морал. Не бих казала, че съм политик. То в България едва ли има истински политици. Аз съм човек от народа. Ще продължавам да го твърдя до край. Значи, не бих тръгнала да черня точно в тази предизборна кампания, която и да е друга партия. Те нещата се виждат. Нещата се знаят. Не е необходимо да черниш някой, за да излезеш напред. Да те забележат теб и ти да се добреш по някакъв начин на властта. Нещата се знаят общо взето от всички. Лошото е, че те се клюкарстват на събирания, на разговори между приятели, колеги, по улиците и така нататък. Аз мисля, че всичко това
трябва да се систематизира, да се събере. Затова и при нас, в БНО, то е събирателно понятие. То събира много организации, много фронтови и всичко от народа. Кажете няколко думи за нашите уважаеми зрители. Вижте, паметта не е на почет в България, в нас, у нас. А паметта е единствената останала форма на съпротива срещу интригантската основа на днешното политическо битие. Затова искам нашите уважаеми зрители да кажете, кои партии, той коалиция ли е Българско национално обединение? Българско национално обединение е партия с присъединени към Българско национално обединение много коалиции и движения. Около 28. Не мога дори да ги изреждам. Да. Те са все такива национални движения. Това са от хората. Направени движения от хората, които нямат начин да стигнат, да се доберат до парламент. Аз не казвам, че ще се доберем и ние сега до парламент. Далеч съм от тази мисъл. Защото кръгът се върти, има си една партия, се сменя с втора, с трета. И бих посъветвала българските граждани, нека гласувате за много по-малки партии, за нови партии, за различни партии. Няма как иначе да се получи. Аз само бих ви попитал, кои са фундаменталните предизвикателства през Българско национално обединение? Ами, няколко предизвикателството думи. Е това. Първото нещо, това, за което пледира Българско национално обединение, аз ги харесах, това са млади хора, горящи, наистина желаят. Те нямат опита, те не са в политиката, те нямат парите, няма нищо. Те са също от хората, но те искат промяна, истинска промяна. Те са останали да живеят тук в България. Те можеха също да заминат някъде, както всеки. Те са останали тук. Те желаят наистина промяна. Дори не знаят как да я постигнат, но искат да изразят гласът на народа. На мен ми хареса това в тях. Още повече ми хареса, че няма никаква дискриминация. Тук при нас дискриминация на тема, на основа етноси, на основа възрастите. Ето, например, пенсионерско сдружение също е към Българско национално обединение. Нищо, че те са само млади хора. И така нататък. Те искат нещо хубаво да се случи, системата да се смени, да се промени. Разбира се, те не могат да го направят. Претенции за морално превъзходство Българско национално обединение имате ли? Ами имам. Това е морал. Да искаш да направиш, да се опиташ да направиш някаква промяна в една за мен е гнила система. Българско национално обединение така излиза, че е символ на надеждата и символ на промяната. Така ли да го наречем? Така го прецених аз. И за това започнах да работя, защото да помагам на тях. Много голяма част от поетисти на прехода са кръгонаивни и безподобни пердета са. Безподобни пердета. И затова наистина е необходимо наистина от една голяма промяна. И наистина дано вие бъдете Българско национално обединение символ на промяната, но поетиката преди всичко е показност и поетиката е страст. Вие как виждате тези неща? Вие със страст ви влизате в поетиката в смисъл. Ако можеше, какво ви вълнува най-вече? Ако можеше да се чуя моят глас, без да съм в парламента, аз никога няма ще да тръгна на там. Но не може. За да искам и някаква промяна. Това е по Конституция. За да искам и някаква, поне частична, поне мъничка, поне една крачка, ние трябва да имаме представители в парламента. По друг начин няма как. Добре, да се... Но... Ще остани улични разговори и добре, нищо повече. Добре, но защо светите порви за морал, което непрекъснато си говорят преди да влезнат в парламента, това се стопява в сянката на мрачните пориви за власт и за пари. Например, Реформаторския блок. Помните какви свети пориви имаха за морал, а виждате какви безподобни пердета станаха и така игриво нахални дори би ги нарекал. Въпросите са... Вариантите са два. Или подтиците и поривите са били фалшиви, са били само за лична изгода и добирани до власт, или пък там вече има някакъв вирус, както казвам аз, където щом всеки стигне до там, забрави защо е тръгнал. И това е най-жалкото. Това е най-жалкото. Понеже името ви, Българско национално обединение, има национален елемент, така да го наречеме. Да. Ще позволите ето един въпрос, може би съкравен въпрос, да се продължи да се екзекутира нашата история. Защото нашата история наистина се променя и то умишлено. И аз преди да кажете, само ще ви припомна, че това не е от сега, а това е старо като създаването на света. Ставен пред Берия. Какво казва Ставен? Историята е стария забравяща дама. Но това не е страшно. Важното е тя да има добри секретари. Ние с тебе ще бъдем добри секретари и ще се пишем както си искаме. Същото е в момента.
За мен... Вие сте национално обединение. Какво може да направим? За нас промяната на историята, фалшифициране на историята е престъпление. Това е истинско престъпление. Със своите негативи и позитиви, историята трябва да бъде реалната история. Само тогава може да има, стъпвайки на такава история, развитие поглед. Но ние променяме и вчерашната история. Ние променяме най-нагло такива факти, които са в ущръб на България, на българския народ като цяло. Няма такава държава. Да плюят преди 50 години, преди 30 години, от преди 20 години, своето минало. Ние имаме хиляди неща, с които да се гордеем. Няма държава, която официално да оплюва собствените си герои, собствените си положителни събития, които са се случвали. Само ние тръгваме и плюем. Това не го разбирам и няма да го разбирам. Напълно ви поздравявам за това така поведение и за тази мисъл на вас и на Българско национално обединение. Ще ви кажа, що, защото в България всичко е пунктирана линия. И факела не се предава от поколение на поколение. И знаете ли какво е най-голямата трагедия на българина? Че зад велики българи само има шепот. Не се говори за тех. Шепот във вятъра за великите българи. И искам да ви кажа, че ние сме най-бедни в Европа и в Европейския съюз, защото нямаме и култура на уважение. Това не се говори в никой от тези визити, никой от тези диспути, където има едно празнодумие и двойни образи абсолютно, по Шекспир. Абсолютно. Много шум за нищо. Тези диспути, които за външна политика, днеска гледах по националната телевизия емоционално изравнени хора, които отговарят за образованието на този народ. Аз имам 35 години преподавателска работа и мога да ви кажа, че ми беше обидно за окото да наблюдавам тези хора в дебат по националната телевизия с този модел на поведение. Модел на поведение, който е нахамавен от гарата, би го нарекал. Но понеже вие днеска имате рожден ден. Да. И да поздравиме, да ви поздравиме от мое име и от името на телевизия Евроком. Пак повтарям, че тя е една от най-гледаните български телевизии. Тук са вече при нас най-добрите водещи, най-реалната телевизия. Реална това телевизия. Това е за поздравление. Да, реална телевизия с, може би, най-добрите водещи в България вече. С един танц, който са световни шампиони. Да сте жива и здрава. И на Българско национално обединение ви пожелавам успех на изборите. Но ако не на тези, не и това, което мечтаете, предполагам, че в бъдеще с една правилна политика ще постигнете успех. Целта ни е да се чуе частично гласа на народа. Гласа на хората да се чуе, това вече е нещо. Себеуважението на хората. Малко да трябва. Да има кой да изрази действително, а не само да използва на лицата. Кой номер бехте преди танца? Българско национално обединение? 20. Много хубав номер. Ето ви танца. А сега? Да видим какво сега ще видим. Уважаеми дами и господа, продължавам с моята уважавана гостинка в предаването Политика и спорт. Ваня Перпиева. Госпожа Перпиева, понеже времето е за избори е ограничено, искам да ви попитам, все пак, приоритетите за мен, това са образование, култура, спорт. Здравеопазване. Дайте няколко думи, понеже времето ни ограбва. Знам. И така и мен, и вас, а пък и нашите зрители. Дайте няколко думи. Аз ще ви оставя вие да поговорите. И как вижда госпожа Ваня Перпиева тези секторни политики и Българско национално обединение? На първо място,
за мен, понеже народът ни е в една трагична ситуация в момента. И със здравето, и с оцеляването като цяло. Здравеопазването. Здравеопазването може и е нормално, и по конституция така, да бъде безплатно, достъпно за всеки. Всички го знаят, и управляващи, и опозиция. Така е по-интересно, нали? Здравни каси и не знам какво. Така, да не губим времето. Всички знаят това нещо. Първото нещо е да се отиде по места. Здравеопазването безплатно, абсолютно достъпно за всеки гражданин на Република България. Второ, образованието, образователната система. Аз говоря за тези направления, които ние бяхме на едни от първите места в света. Здравеопазване, образователна система. Трябва да ви кажа, че всички наши млади хора, където са завършили тук, където и да са отишли по света, те веднага, веднага се отличават от всички останали. Те са на първи места, но тук няма реализация, тук никой не ги оценява. А сега какво става? Младото поколение се унищожава. Няма образование, няма никой. Прост народ, слаба държава. Няма здравеопазване, няма народ, няма хора. Почти геноцид. Така, културата. Културата. Културата е основата на всичко. Кой създава? Кой дава основата на културната тенденция? Ние бяхме културен народ. Аз лично, пътувайки, работейки цял живот, завършвала това външна търговия. И по тези времена, навън, трябва да ви кажа, че нас не уважаваха, истински не уважаваха. Аз се чувствах достойна българка. А сега? Сега се срамуваш да кажеш някъде по света, че си българин. Е, боли. Понеже много боли. Стана въпрос за култура, никъде не съм чул, освен в нашата телевизия и в моето предаване, какво означава културата. Всеки казва икономика, икономика. Да, но базата на едно общество, госпожа Перпиева, не е икономиката, а е културата и образованието. Култура означава обработка. Съгласна ли сте с мен? Разбира се. Непрекъсната обработка е рецептата срещу агресията на един народ. И само отработената, култивирана и образована човешка душа може да прави тогава икономика, може да прави солидарно общество, може да прави бизнес. Може да прави изводи и анализи, ако щеш, правилни и точни. Аз не разбирам много погрешни понятия, но тук се възприемат и третират. Много погрешно. Демокрация, свобода. Демокрацията не е анархия, свободата не е слободия. За какво говориме? Ние отидохме в други крайности. И значи ли, че всичко, ние пак ще повторя, имахме една наистина добра култура. Оттам вече мислене, формиране на личности, всеки от себе си вече даваше възможно, можеше, имаше възможността да даде най-доброто от себе си за реализацията. Какво е държавата? Държавата сме аз, вие, той, тя, те, всички ние. Държавата сме ние. Как се разглеждат сега нещата? Пак благодарение на културните ценности. Народът е една категория, една каста. Държавата е друга каста. И народът – държавата. Или ще се подмазваме, ще чакаме там нещо да ни се подаде отстрани. Или ще си говорим, обаче ще страхуваме нещо да ни се случи, ако много пък знаем да говорим. И нищо. Не. Народ. И призовавам хората. Призовавам всички да знаят. Държавата – това сме ние. Ние сме работодатели, че на тази така наречена каста. Понеже времето не приключва, ще ви помоля да се обърнете с последни думи към нашите уважаеми зрители. Обръщам се с призива. Не се страхувайте, не се унижавайте, не се подценявайте. Вие, всеки един от вас, всеки един от нас е на първо място човек с човешките си права, с човешкото си самоуважение. Тези, които ние сме избрали, те не са по-висша категория от нас. Това е моят призив. Всички сме едно. Всички български граждани. И отново казвам, няма етноси, няма възрасти. Последно, номера и българско... Номерът на нашата бюлетина е номер 20. Гласувайте за нас самите. Това сме ние. Да сте жива и здрава, Господа ви пази. Благодаря. Купуването и продаването на гласове е престъпление.